Така, аз от тази година работя по JumpMath. Децата в моя клас са в предучилищна група. Много малък клас, понеже работя в частно училище. Имах едно детенце с специални образователни потребности. По принцип не съм предучилищен начален педагог, аз съм музикален педагог. Колегите са ме гласували доверие да работя с децата по математика. И от гледна точка на това, че нямам педагогическото образование от преди това, нали, което да даде основата за консервативната система, която се използва в България, ми беше, мисля, че като на бял лист хартия, написано директно това, което трябва да се работи по JumpMath, и много ме улесни това, че много подробно са обяснени уроците и беше голямо улеснение за мен това. Децата са много доволни. Най-любимият част по математика. Аз съответно съм много доволна като учител, че успявам да постигна това. Имах подкрепа от родителите, с изключение на една майка, която беше много амбициозна. И искаше да обучава детето си по консервативната система, защото смяташ, че не е достатъчно това, което се учи. Трябва много задачи да се решават според нея. Обаче аз така, след доста работа с нея успях да убедя, че само механичното решаване на задачи не дава достатъчно на детето има нужда от други представи, за да може по-нататък да се справи с другите задачи. Не, според мен е така. И успях така да я спечеля. Естествено, детето си показва страхотни резултати. Решават се вкъщи задачи по-сложни от тези, които са, но и в другите неща, в които се затрудняваше, понеже го объркваха от къщи, успя да се справи. Детенцето си е по-различно е, да. Да, проблем имах с отсъствието на децата, защото и при нас имаше доста отсъстващи. И когато отсъстват и когато родителите вкъщи се опитат да им помогнат по някакъв начин, ги объркваха. И след това трябваше наново да се обяснява от мен всичко, за да... Те нямат тази структура в себе си, последователността на малки стъпки и обикновено обясняват по-сложно. Да.